Извън колата Далеч. те фърля. Надалече му давай, бе, мамо, ще тия хорнове. Нали си пъше в устата, ама нищо. Порко. Това ли сте? Да. И той ви снима надалече. Не. Don't go, ще ударе. Пътне. Go кой? Go аз или go то? Отстрани. Беше надолу, навел главата и таче като тръгва, щеше да го... Подари го по дъпки. Да, щеше да ударе това. Бръдни, бе! Не мърда, Борко. Не го настрани. Виж, не мърда, какво е? Не мръдна ли изобщо? Не, бе! Че си мислиш, че се възик... О, долу пак е то лоша лет нагледа. Виж го, черния бил. Няколко са. Гледай колко са. О, шет. Те са блокирали пътя. Да. Те бяха преди малко лаганите тук, затова имаш един лаган. That's a robbery. Robbery in progress. Please don't look at us. Oh my gosh. Please stay